да се е снабдила. Така, значи започваме с този плод. Не знам, тук може да е много близо, може да е далече, но какво стане, това е. Не съм оператор. Окей, започвам. Какво е това? Това е кивано. Виждате какъв прекрасен цвят има растението. По принцип е родственик на краставицата. В едно семейство с тиквите едините пъпищи. В диво растяж вид. Среща се в тропическа Африка. По принцип, като местообитание е областта Калахария. Мисля, че областта Калахария. Пустинята. Значи крайните границите с пустинята Калахари, да сме по-точни. По принцип на световния пазар се е появил преди около началото на миналия век. Мисля, че 1905-10 година и така нататък. Какво друго да кажем за него? Значи това е едногодишна лиана. Така. Прави дълги 4-5 метрови стъбла с мустачки. Те се закрепят съответно. Какво друго да кажем за него? По принцип, ето вижте плода как прилича на краставица, но е по-дебел, нали така. Има такива едни будли, като таралещи. Ще видим после семената, ще видим вкуса. Кореновата система, държа да кажа, че е много плитка. Много плитка, ама много плитка. Трябва да се внимава с него. По принцип на някои места се наричат рогати пъпиши или африканска рогата краставица. Милано. Какво беше още? Желиран пъпиш, мисля, че му виха. Не без две думи, един таралеш. С него големи израсти, нали? Разположени са, е така, ако го погледнеш, 2 см и половина, 3 има от шип до шип. По принцип, за какво се използва? Основно като декоративно, за украси и така. Дължи се на интересния външен вид, интереса към него, защото е интересно. Способността на плодовете да се съхраняват 3-4 месеца при температура 25 градуса. Това искам да го кажа, 25 градуса. Така, 20-25, али да не е казано 25, стана температура. Вижте, кожата е плътна, има зелен цвят в началото, после става оранжево-червено. Най-интересно за него е, че плодовете му, семената му запазят кланността си до 5 години. До 5 години, така. Така. И до средата на февруари трябва да се засяти. Ние това ще направим сега. Какво правим? Слагаме го тук на дъската. Има два варианта. Единият вариант е да се отреже така, напречно, подължено. Ето така. Другият вариант е така. И при двата варианта се изгрева съжичка. Ние обаче, ако го отрежем така, съответно след като ги изгребем с лъжичка тези кухините, може да се използва за чашки, да пиеш млеко от тях или и така нататък. Другия вариант можеш да го използваш като лодка. Примерно за украс. Чакай, че цигарче ти. Окей. Пристъпвам към рязането на киваното. Избираме по плоската страна да легне. Ето е по плоската страна. Ето ляга си. Може да се изложим само да не е някакъв тъп. Така. Окей, вижда ли се? Да. Пристъпваме към рязането. Точно така. Да, ножа е отвратително тъп. Ай, не може хубаво да го срежа. За него. Окей. Мисля, че се получи горе-долу добре. Това са семената. Ето, виждате ги тук. Трябва да се вижда сега. Окей. Така, как се работи от тук нататък? Дърпаме така. Първо, нека да го помириш. Значи, абсолютно аромата му е на краставица. Така. Колко е лесно, виждате. Пащаме на лъжичка. И изгрязваме.
разкриваме жирираната течност, жирираното месо вътре, внимателно, много внимателно. Много внимателно така. Какво друго да ви кажа за него? По принцип не е претенциозно към почва. Интересно, че семената поникват за 10 дни. Това е добре. Това е добре, че няма да чакате много. Сега. Трилка ми трябваше ноша, защото тази тази моята лъжица е ужасно тъпа. И аз се стремя да се вижда, хем и да направя нещо и накрая нищо. Затова ще го хвана първо и така да си го направя, какво се знам. На фона на та музика. Сега ще го срежа на лекичко такачка. Мисля, че сме готови. Ето. Това е. От един половин какво изкарахме? Друго, какво да казвам? Няма установен пазар за него, в принцип. Зарежда се. Големите хипермаркети, но, например, днес двама души могат да си купат и поради високата условност. Разбира се, това с нещо, ако не се лъжа, ако не ме лъжи паметта, го купих днес и мисля, че струваше или 5, или 6 лева. Просто не си спомням. Но някъде там така. Това е. Кое остана от него? Ето, виждате. И сега ще направим една проба. Да му видим вкуса. Това желенчето. Държа да се погледне, ако се вижда. Ако не, така ще подигна. Това е. Така. Се надявам да се вижда добре. Значи, опитам го. Би го определил като странно презряла краставица. Лек вкус на банан, примесен с лимон, сладък лимон. Много е освежаващо. Лично за мен това се остава като плод атракция, не и да се взема, да го консумирам системно и да ми стане любимия плод. Добро е наистина, но не си оправдава цената. Не може да струва 6 лева. Нещо, което просто не знам. Окей. Така. Значи минаваме към следващия плод. Нека да се разделим с него. Държа да отбележа, че киваното има много малко калории. Само 22 килокалории в 100 грама. Има. Това е включило. Значи за диета, за ослабване абсолютно подходяща по принцип за плодови напитки, гарнитура към местни ястия и такива щуроци и така. Значи това го махам. Минавам на следващия плод. Тук остава малко сокче. Нека да го изсипим. Така. Следващия плод е един от любимите ми. И това е тамарило. Виждате го. Голямо е колко. Е толкова. Пълни ми ръката. По принцип, преди да го разрежа, да кажа 2-3 думи за него. Аз ще говорим за него много малко. Така. Това е дърво домат. Който не знае, да знае, това е дърво домат. По друго, произходът му от Централна Америка, издържа зона 9, мисля, точно така зона 9.
Минималните температури, минималната температура, по която загива, е минус 6,6 градуса. При мен е малко спорно това нещо, може да се пробвам със защита, имам големи такива дървета. По принцип, въздушната част умира при минус 2. Предимно листата страдат не толкова от студ, колкото от попарване. Зимата трябва да се прибира на всички, на всяка цена, особено младите растения. Но обича богата почва, добре дренирана, много вода пие, това трябва да ви кажа, много вода пие. Значи два пъти на ден да го поливаш, ще се чувства добре, особено юли месец и до края на август почти. Достига до 4 метра височина, по принцип. Ако се подряза, разбира се, по форма, се изглежда много добре на 2 метра височина. Размножава се чрез семена и резници на 100% прихващаемост. Макар че аз имах горчив опит с ни резници, но то се беше от смола недоглеждане. Така, значи в Бразилия се среща много, какво друго да кажа, да знам, не знам, нямам идея. Така, продължавам нататък. Така, семената. Семената се засажда с богата почва за една седмица по никът. Обожава слънчевата светлина. Размножава се през пролетта и лятото. По-друго, не знам. Продължаваме. Така, стига толкова. Реже се така. Винаги се реже така. Може и така да се вредиш, аз се вредиш така. Значи, ето го. Разрязваме едно. Тамариво. Прекрасен цвят. Уникален цвят. Вижте, може как цветява червения сок. На вкус. Но има едно дно. Тук вече ще се справим по-лесно с него. Ето го тамарилото. Така. Как работа? Елементарно. Значи, много трудно е да се покаже едновременно. Ще покажа крайния резултат. Първо така съжичката. Така, добре. Така. Така. И сме почти готови. Лека спиралка да завъртам. И резултатът е убийствен. Получаваме. Ето, това е. Така. Ето го. Това по принцип може да се използва както за прясна консумация, така и за всичко. За сосове, за манджи, там уникално. На мен ми се ми хареса адски много това. Сега няма да го ям тук, да не ви съблазнявам. Просто ще го нарежа на парчета. А, виждате семенцата вътре. Колко са финни. Ето ги, не се усещат при ядене. Разрязвам го. Опитвам вкуса. Разбира се. Значи в първи момент е нещо като казвам ви честно, вкуса е между домат и пъпеш. Да, пъпеш. Сладко е. Много ми харесва. Сладко кисел вкус. Странно, наистина има една някаква нотка на пъпеш. Мирише. Абе, въобще е страхотно. Сега мога да ви покажа едно голямо растение. Не знам дали забелязате, там дъното има един банан. Зад него е. Но няма да ви карам там, защото не е за разправяне. Сам мъж. Няма кой да чисти. Може да видим дрехи така по
Разхвърлям с две думи. Окей. Друг път ще гледаме разстанието. Ами това беше.